мои приятели! Аз съм Мелани и днес ще ви разказвам страшна история. Но преди това се абонирайте за канал, лайкнете това клипче, напишете коментар. Сега ще ви разказвам една история и в края на това клипче ще звънем на един номер. Да започнем историята за баба звезда. Нека да започнем с историята. Тя била млада и красива жена. Имала си връзка, но връзката не проработила много добре и точно заради това била оболяна лош зъл ден. И тя сега обикаля около света и танцува на някакъв странен танец. И този танц се състои от нези си петица наляво надясно, а ръцете са така настрани, или така играе. Така че който я види, нито трябва да я снима, нито нищичко да не прави. Просто по най-тихия начин трябва да се махне от нея, колкото се може по-бързо. Защото иначе ще ви се паго лошо. Това беше историята. Сега да звъннем номера. Сега така. Набираме 1-0-0-0. Звъним. И пускаме на високо говорител. Съжалявам, хора, за това кратко видео. Просто постарах се и казах това, което знам. Да. Важното е и дано да ви е харесало видеото. Дано да ви е харесало. И ако ви е харесало, задължително лайкнете това видео. И довиждане, мои скъпи приятели! Чао!